Здравейте, ще го гледате, аз съм Бъден Шпингай и днес ще правя един малък giveaway за Fenderbolt. Да, ще направя giveaway на диамантена спирка, Breaking 3, Fortune 3 и Efficiency 5 за Fenderbolt. И какво трябва да направите? Трябва да напишете запис, името си в играта. Също задължително трябва да дадете лайк на клипа, иначе не става. И ако може да направите лайковете така открити там на мулка да ръда. И да, днеска е 15. Аз ще тегля томболата на 20 ще изтегля томболата и ще я изтегля. Чакай сега, значи добре, ще изтегля томболата на четвъртък, на 19 и просто така съм се решил да запишете се в томболата. Надявам се да ви хареса. Така е, giveaway ще правим Fenderbolt. Също така, какво да кажа, окей, добре, чакай малко. Надявам се, първо ви харесал, дайте лайк, абонирайте се и се запишете за giveaway. Ще правя и ако този, който иска да спечели, моля ви не се сърдете, ако не спечелите, ще правя и още доста giveaway. За сега съм се намислил още 2 giveaway съм се намислил още, ако се случи това за giveaway. И да, надявам се, какво ви харесал, дайте лайк, абонирайте се и се запишете за giveaway. Чао за сега и до скоро!